Здравейте, приятели на Минутите на Европа, директно в ефира на телевизия Загора. В предаването днес ще се фокусираме върху две събития. Едното от тях, разбира се, ще бъде конференцията за бъдещето на Европа, а другото ще бъде темата, която е одобрена за 2022 година като Европейска година на младеща. Но нека да започнем с конференцията, тема, по която сме говорили неведнъж. Вероятно е ставало въпроси в предаването, което имаме, че Европа директно Стара Загора е един от четирите хъба, избрани от Европейската комисия, като важни точки за конференцията за бъдещето на Европа, място, където всеки един от вас може да получи допълнителна информация за случващото се. Последните новини на 23 октомври в събота на второто пленарно заседание на конференцията в Страсбург беше обсъден преносът на гражданите, получен чрез различните части на конференцията. Ставало е въпрос как ще бъдат организирани те. 80-те представители на европейските граждански панели заеха местата си, след малко ще можете да видите и в самото видео, като членове на пленарната сесия, и дискусиите се съсредоточиха върху приноса на гражданите от следните теми. Европейските граждански панели, националните граждански панели и прояви, среща на европейската младеж 2021, в която стана въпрос за 20-те идеи, събрали най-много привърженици, втори междинен доклад от многоязичната цифрова платформа, за която също сме казвали, че всъщност това е инструмент, достъпен на всеки един от 24-те официални езици на Европейския съюз, в които всеки един от вас в лично качество или като част от дадена група може да изрази своето мнение, своето виждане за бъдещето на Европа. Припомням, че конференцията за бъдещето на Европа е безпрецедентно, отворено, преобщаващо и демократично събитие и със своята многоязична цифрова платформа, на която всички европейци са приканени да изразят мнението си за общото ни бъдеще в различни области. След краткото видео ще продължим и с втората тема от днешното ни предаване. Дами и господа, тази сутрин ще започнем работата с обсъждане на европейските граждански панели. Знаете, че избрахме представителите по произволен начин и в съответствие с принципа за многообразието. По време на първите заседания гражданите в панелите се запознаха с темите, повдигнати на многоезиковата цифрова платформа, и подбраха въпросите, които искат да обсъдят. Всички могат да видят докладите за дейността на панелите. Те са публикувани на платформата, на уебсайта, за да имаме пълна прозрачност. Ще бъдат формулирани препоръки. Панел 1 и 2 ще представят своите препоръки през декември, а панелите 3 и 4 ще го направят през януари. Всеки панел е представен от 20 посланици, подбрани на случайен принцип. Всеки гражданин скоро ще представи обобщение на разискванията. Преди да им дам думата, искам да споделя на какво станах свидетел, когато бях наблюдател. Видях група млади хора между 16 и 26 години. Хора, които се съгласиха да посветят част от времето си и да поемат отговорността, да участват в тази отговорност. Някои трябваше да пътуват 15 часа, за да стигнат до Страсбург. Някои смятаха, че това е търговски трик, други не бяха сигурни, че ще се справят с задачата. Всички те дойдоха напълно подготвени и започнаха работа с достойно за уважение и ентусиазъм. Всички те, независимо от скептицизма от някои, започнаха работа. Ангажимента им е впечатляващ, като си има предвид, че никой от тях не е участвал в подобна проява. Особено ме трогна една участничка, която каза, че никога не е смятала, че ще
усети, че ще усети колко е вълнуващо да даде своя принос към бъдещето на Европа. Конференцията й дава възможността, която тя заслужава. В заключение, днес в тази зала виждам избрани представители, представители на политиката на всички нива, които имат опит в ангажирането на гражданите. Убедена съм, че не всички нас са имали възможността да чуят становищата. 16-годишен ученик, млада майка от Финландия и пенсионер от Германия. За мен и за всички това беше един от най-светлите моменти в политическия опит. Добавената стойност е за политиците. Ето така ние подсилваме представителната демокрация. Пожелавам ви успешни разговори и давам думата на гражданите от първи панел. Преди това обаче да ви обясня как ще се, организира дискусията. Ще имате възможността да задавате въпросите или да реагирате на казаното от панели, различни от вашите. Въпрос със синя карта може да бъде зададен на оратор в края на изказването за не повече от 30 секунди. След това ще има отговор за 30 секунди. Въпроси със синя карта могат да бъдат адресирани към представители, които присъстват физически в залата. Получили сте информация по имейл и инструкциите са на банките. Искам да напомня на всички оратори, че е много важно да спазват ограничението във времето. Само така ще дадем възможност, наколкото може повече хора да се изкажат. Съпредседателите ще бъдем стриктни и ще прекъсваме ораторите, когато им изтече времето. Знаем, че времето минава много бързо, когато се изказваш. Сега започваме дебатите. Давам думата на госпожа Гизел Магнери от граждански панел 1. Добър ден, казвам се Жизел и съм белгийка. Позволете ми да ви представя дейността на панел А. Ние заедно размишлявахме по темата образование, култура и спорт. Цифровият преход, цифровизацията, правосъдието. Първите разисквания бяха посветени на изграждането на визия за бъдещето на Европа и искахме да формулираме темите. Ето това са някои от потоците и насоките. Що се отнася до образованието, културата и спорта, ние предлагаме да се преразгледа академичната програма, като се включи европейското измерение в образованието. Всеки европеец трябва да може да учи във всяка друга страна на Европа. Разгледахме пазара на труда, борбата срещу безработицата и прехода между ученето и работата, защото всеки трябва да има своето място в Европа. Спортните и културни дейности за всички трябва да бъдат възможни за всички в Европа. Трябва да се вземат решения, които да са в полза даже и за лицата в сложно положение. Цифровизацията засяга всички европейци. Всеки трябва да има достъп до нея, независимо от възрастта. Киберсигурността трябва да гарантира сигурността на гражданите, за да не се чувства никой застрашен. Това са някои от насоките, по които работихме. Ние ще ги обсъдим през декември. Очакваме истински диалог с вас
за да станат нашите предложения реалност. Разчитаме следователно на вас и сега давам думата на своя колега, който да развие темата икономиката, социалната справедливост и заетостта. Thank you, Mrs. Magnieri. And now, Mr. Благодаря, госпожо Маниери. Сега господин Елис Орки. Здравейте, аз съм Елиас и съм от Грац в Австрия. Ние обсъдихме тези теми във връзка с Европа и разгледахме също и възможностите да подобрим достъпа до заетост за младите хора, особено с оглед на подобряване на заетостта в края на пандемията. Също така разгледахме и темата, свързана с икономиката и как тя може да бъде по-устойчива на предизвикателствата на бъдещето, как може да бъде преориентирана така, че да е по-добре ориентирана спрямо климатичните промени. Разгледахме също така и творческите дадености и технологическите възможности за бъдещето, отново по начин, по който те могат да се развиват по-устойчиво, по-конкурентоспособно. Обсъдихме и темите, свързани с справедливостта в обществото, социалната справедливост и как може да има достъп до всичко, включително спорта за всички граждани. Също така, равенството по отношение на пола е тема, която също засегнахме, и равенството между бедните и богатите, защото пропастта става все по-голяма. Благодаря. Сега стигаме до граждански панел 3. Госпожа Валентина Балцани има думата. Бонжорно. Добър ден. Европа може да се представи като градина, за която да се грижим с оглед на различните видове живот, които живеят. Ценностите, сигурността, европейската демокрация са изключително важни. По време на разгорещените дискусии ние смятаме, че трябва да се спазва, трябва да се обърне внимание на ценностите, климата, лицата с увреждания, децата и разнообразието на половете. Има нужда конкретно проучване на проблемите на жените, ЛГБТ, правото на труд, особено за младите, за които им е трудно да си намерят работа, правото на надежна информация, за разлика от фалшивите новини, манипулациите, които водят до манипулация, правото на справедливост и правосъдие, правото на сигурност на данните и сигурност на киберданните, лична неприкосновеност, за да няма злоупотреба с лична информация, право на защита срещу трафик, сексуална експлоатация и финансова сигурност с решителни мерки срещу корупцията, прането на пари. Всичко това е много важно и според нас тази градина трябва да се подготви, като се гарантира минимално заплащане и система за образование от самото начало на образованието. Thank you, madam. Благодаря много, госпожо Балцани. Сега давам думата на господин Александър Милисъм. One of the core requirements on creation. Едно от основните изисквания за създаването на европейската идентичност е разбирането за това какво представлява Европейския съюз, какво е и какво не е.
Втори панел предлага следните идеи за функционирането на Европейския съюз. Европейския съюз е прекъснал връзката с обикновените хора, защото те не се включват в обсъждането на европейските въпроси. Европейския съюз следва да работи и в по-близко сътрудничество с медиите, за да информира за своите дейности. Всички искаме да има по-добра, справедлива, демократична система на функциониране на Европейския съюз. За това предлагаме следните идеи. В всяка дискусия обаче непрекъснато се появява един проблем за гласуването, не поименното гласуване. Ако искаме промяна, трябва да се промени именно това. Трябва да се ускори вземането на решения, процеса на вземане на решения, повече в правомощия за Европейския съюз. Това може да се направи с Европейска конституция, един документ, който е над националното законодателство. В един по-демократичен съюз гражданите ще участват повече. Те следва да имат начин за пряко общуване между хората в европейските институции. Трябва да има прозрачност в процеса на вземане на решение и най-важните въпроси трябва да бъдат гласувани и от хората. Европейския съюз следва да предоставя възможността за образование през целия живот за всички хора. Благодаря, господин Милисия. Сега приканвам представителите на панел 3, господин Себастиан Жулиен. Добър ден, казвам се Себастиан Гием и съм представител на третия панел и ще говоря за здравето. Опитът на нашия панел беше много обогатяваща. Целта ни беше да имаме предвид, че става дума за проект, който е в дългосрочна перспектива, да се създаде една Европа, която е по-добра за всички, като се обърне внимание на два аспекта, които за мен и нашия панел са особено важни. Не само в областта на здравеопазването, но и на обществото като цяло. Първо, европейски да има фонд, в който да се събират средства, за да може да се гарантира стабилност и с тези средства да се използват за болници, за решаване на проблеми, като пандемията с COVID-19, други здравни проблеми, които изискват да бъдат разрешени в близко бъдеще. Втората идея — обучение от най-ранна детска възраст. Ние се считаме за добре образовани, но не е съвсем така. Трябва да започне обучението от самото начало, от ранното детство. Необходимо е да има по-добра сексуално възпитание. Това да не се основава на порнографията. Освен това, трябва да се предприемат спешни мерки, като разпространяване на безплатни презервативи в целия Европейския съюз. Така ще се намалят заболяванията, които са сексуално приносими, както и нежеланата бременност. Благодаря ви. Благодаря. Сега приканвам госпожа Жулиан Оберайт за нейното изказване. Здравейте, дами и господа! Преди няколко седмици, когато се събрахме тук да обсъждаме климатичните промени, политиката свързана с климатичните промени, ни бе дадена тетрадка, вече създадено от пластмасови продукти. Това не беше добра идея. Защо не започнем от тук? Защо не обсъдим нашето потребление на пластмаси? Откъде идва храната, която ядем тук в кафетата и столовете? Защо не започнем от тук, където се намираме?
Това, разбира се, не е единствената тема, която разгледахме. Ние обменихме най-различни мнения, но нещо, което всички искаме, е повече устойчивост, повече защита на околната среда. На първо място повече възобновяеми източници, на второ място разглеждайки потребителското потребление и новите икономически програми, например посредством транспортна инфраструктура. Искаме това да се разпространи по-широко в различните държави членки, също така, за да гарантираме достъп до селските райони посредством обществен транспорт. Трябва също така да се способва с повече местно производство. През 2019 година беше извършено проучване, според което въглеродният отпечатък на една пластмасова бутилка е много значителен заради различния размер на пластмасовите бутилки, защото няма хармонизиран формат на пластмасовите бутилки в Европейския съюз. Всеки гражданин трябва да има възможност да заплати за по-устойчивия живот. Устойчивостта трябва да бъде по-добрия вариант за бъдещето. Благодаря. Госпожа Омберайт казва на немски председателката, а сега следващия панел. Госпожа Даяна Миленкович има думата. Здравейте на всички, аз съм от Хърватия, казвам се Диана Милинкович. Аз бях в панел четвърти, в който работихме по темата Европа в света и миграцията. Ще се спра на темата за миграцията, а колегата ще засегне темата за Европа в света. Хората се притесняват от темата за незаконната миграция. Това е на което се спряхме в дискусиите си. Не се спряхме толкова подробно на миграцията с цел заетост. Трябва да се спрем върху законните причини за миграция. Трябва да намерим начини и инструменти, които подпомагат хората да останат в своите държави по произход. Трябва да намерим първо причините на миграцията, да предоставим финансова и друга помощ, за да се подобри качеството на живота на хората в държавите им по произход. Също така бихме искали да се справим с въпроса за доброволната миграция. Става въпрос за хора, които имат квалификации, необходими за трудовия пазар на държавите членки. Един въпрос, който решихме, че има голяма важност, е целенасочено обучение в държавите по произход, така че след това да се управляват по-добре законните процеси на миграция. Друг въпрос, който четохме за особено важен, е, че искаме да намалим незаконната миграция и това би било възможно, ако имаме качествени програми за законна миграция. Считаме, че именно там е проблема в някои държави на Европейския съюз в сравнение с държави от третия свят. Считаме също така, че държавите по произход следва да бъдат подкрепени финансово и различните коренопричини да бъдат разгледани, като например климатичните промени, политически причини, конфликти, войни и така нататък. Отделихме много внимание и на хуманитарните аспекти на управлението на миграцията. Например, справянето с трафика на хора и спазването на човешките права, както и хармонизирани стандарти за човешките права във всички държави членки по начина, по който те се отнасят с мигрантите. Мигрантите са човешки същества и следва отношението към тях да бъде като към човешки същества.
Също нещо важно е интеграцията в държавата членка. Веднъж, щом е навлезнал в тази държава, мигранта трябва да има диалог, да има професионално обучение, и нещо друго важно е да изтрием стигмата за върху миграцията. Това е факт от нашето всекидневие, нищо особено, нещо, което е голяма част от нашия живот. Извинявам се, че пресрочих времето. Съжалявам. Благодаря ви. Сега Кашмир Златинов каня да продължи представенето на четвърти панел. Здравейте! Казвам се Красимир Златинов от България и ще говоря за Европейския съюз в света. Нашия панел е свързан с Европейския съюз в света, свързани с политиката по отбрана, търговия, външна политика, политика в за добросъседство и разширяване. На основата на тези теми и подбрахме три посоки. Първата е свързана с автономност, стабилност на европейските граници и е много важно това. Ние се спряхме и на търговската политика на Европейския съюз, зависимостта от други държави заради стратегическата автономност на Европейския съюз. Необходимо ни е да заздравим Европейския съюз като световна сила по темите свързани с трудовия пазар и човешките права и също да се избегне зависимостта от други международни сили. Втората посока беше свързана като с етическите аспекти, свързани с международните взаимоотношения, климатичните промени и разпространяването на европейските ценности. В тази подтема ние изразихме желанието си да се работи в търговска политика, която подчертава ценностите на Европейския съюз, европейската политика в областта на околната среда и защитата на климата. Искаме взаимоотношения с развиващите се страни, но по-добри търговски политики с Съединените щати и Китай. И на трето място европейската външна политика, добросъседска политика и разширяване. Тук се спряхме върху европейската политика в областта на отбраната, евентуална европейска армия и тук се спряхме на взаимоотношенията с съседните държави, евентуалното разширяване на Европейския съюз. Благодаря. И втората тема, за която ще говорим днес, е обявяването на Европейската година на младежта 2022 година. След приемането на официалното предложение 2022 година да стане Европейската година на младежта, Европейската комисия призовава младите хора да споделят своите очаквания, интереси и идеи за това как биха искали да изглежда и какво да постигне Европейската година. Публикуваната анкета, можете да я намерите и на Facebook страницата на Европа директно Стара Загора, е отворена до 17 ноември 2021 година и има за цел да спомогне за изясняване на темите, видовете дейности, както и на трайното наследство, което младежите искат да видят от Европейската година на младежта. Защо се прави това? Европа се нуждае от визия, ангажираност и участие на всички млади хора, за да изгради по-добро бъдеще, което е по-екологосъобразно, по-преобщаващо и цифрово бъдеще, в което днешната младеж всъщност ще живее, ще се развива, ще създава семейства. С организирането на Европейската година на младежта, Европа се стреми да предостави на младите хора повече и по-добри възможности за бъдещето. Предложена от председателя фон дер Лайен в речта и за състоянието на Съюза, която знаете както всяка година беше около 15 септември, Европейската година на младежта ще включва редица прояви и дейности за младите, като идеята е да се насърчат усилията на Европейския съюз, държавите членки, регионалните и местните власти за признаване на усилията на младите хора по време на пандемията, както и подкрепа и ангажиране с младежите, когато излизаме от нея.
По-нататъчни покани през 2022 година ще дадат възможност да се съберат повече идеи, които да бъдат включени в годината и да се прецени развитието й. Младите хора ще ръководят процеса преди и по време на Европейската година на младеща, за да могат да се възползват максимално от нея. Така че една наистина година, в която младите хора ще бъдат съвсем в фокуса. Бяхме споменавали в нашите предавания, че изискване в конференцията за бъдещето на Европа е поне 30% от участниците да бъдат млади хора. Така че следващата година ще бъде посветена изцяло на тях и с тяхното активно участие. Окей, ladies and gentlemen, may I ask to take your seats? Дами и господа, моля ви да заемете местата си, за да можем да продължим работата ни. Надявам се всички да сте обядвали добре. Възстановяваме заседанието. Следващата точка от дневния ред е доклад от Европейската младежка проява, проведена в Страсбург неотдавна. Ние ще разговаряме за Европейската младежка проява заедно с въпроса за цифровизацията. Сега ще дам думата на тримата млади панелисти от гражданските панели, които участваха и в Европейската младежка проява. Те разполагат с 5 минути, за да представят резултатите от работата. Давам думата на госпожа Грета Адамек. Thank you. Dear plenary members, my name is Greta and I... Казвам се Грета, от Германия съм и съм заедно с колеги от Дания и Италия. Преди 2 седмици участвах в Европейската младежка проява тук в Страсбург. Тук е публикуваният доклад относно конференцията за бъдещето на Европа. Това са идеите на младите хора, по какъв начин да се подобри Европейския съюз. Бяха разгледани теми от конференцията. Искаме да споделим относно по-силна икономика. Ние искаме да има качествен старт на трудовия живот, да се улесни достъпа до пазара на труда. На второ място, по-добра фискална и политическа интеграция чрез създаване на обща данъчна система в Европейския съюз. Цифров преход. Младите хора искат да има обучение как безопасно да се използват социалните медии. Относно миграцията, има силна необходимост да се гарантира повече подкрепа и финансиране на търсещи убежище, също да има стипендии за студенти, които са беженци. Благодаря, Грета. Томи ще продължи. On the reporting, thank you, Tommy. Goddag allesammen. Med hensyn til den europæiske demokrati. Относно европейската демокрация, нашият доклад посочва, че трябва да има общ европейски списък за кандидати за Европейския парламент. Трябва да има и унифициран европейски паспорт относно младеща и спорта. Ние искаме да се организират неформални дейности в училищата, да се придобият практически умения. Освен това, психическото здраве, междукултурните въпроси, цифровите аспекти да бъдат също застъпени в програмите на училищата.
Искаме цялостен подход относно здравето на равнище Европейски съюз. Искаме да има нов европейски здравен план. Климатични изменения и околна среда. Ние искаме равенство за бизнеса, за да могат екологосъобразните компании да могат да се конкурират по-добре с големите компании. Относно ценностите, ние, младите хора, бихме желали да бъдат гарантирани равни права за ЛГБТИ лицата и на обществата в цяла Европа. Относно Европейския съюз в света, ние бихме искали една по-последователна външна политика на Европейския съюз в отговор на глобалните предизвикателства. Имаме и други идеи. В доклада обръщаме внимание на прозрачността при вземането на решения в Европейския съюз, по-добро нормотворчество. Мартина от Италия, сега ще ви запозная с петте основни идеи от нашия доклад. Мартина ще приключи презентацията. Темите, които бяха избрани от нас, са свързани с приоритети за младите. Идеите са следните. По-отговорно общество за здравето и климата. Също така да се улесни устойчив транспорт. Също така многоезичието и да се улесни усвояването на езици, с което се защитават езиковите малцинства и се насърчават контактите. Също така съюз между гражданите по-нататък, засилване на върховенството на закона, стоп на консенсуса по член 7 и бюджета да не се предоставят фондове за онези, които не зачитат ценността на Европа. Също така борба за рециклиране на отпадъци, а също така да се помага на хората да рециклират по по-добър начин. Очевидно е, че младите имат конкретни идеи за едно споделено бъдеще. Можете да прочетете всички тези идеи в нашия доклад, където те са представени по-подробно. Искам да благодаря на Грета, Томи и Мартина за техният отчет. Както забелязвате, тези предложения от Европейската младежка проява са свързани с амбициозни реформи. Моето предложение е да ги обсъдим съвместно. Това е всичко от мен за днес. Останете с програмата на телевизия Загора.